Тонка, днес съм решила сядам до теб, че тази троя ми пише 4. Спокойно, аз тя ти преча. Да, добре, няма проблем, сядай. Тонка, ти химикал имаш ли? Да, само ми го върни после. Да. Един лист, може ли да ми откъснеш? То ми изтъня тетрадката, ама... Добре. И ако може, служи само учебника по средата, да имам така и аз нещо пред мен. Ти нищо ли не си носиш? Аз само най-важните неща си носа. Кой ще мъкне тези тухли? Не. Това план изобщо не ми се занимава да го преписвам сега. Ако може, като го напишеш, ми го снимай и го прати после в месенджера. Колко време остава до края на часа? Не знам, на мен реално не ми трябва да знам биология. Аз няма да ставам биологист. Човек, много ми е скучно. Кажи нещо за теб, де. После ще ти кажа. Свърши часа. Ти, Тонка, що така ще птиш, бе? Нещо на гласа ли ти има? Защото сме в час. Не искам да ми се скара. Госпо, не е вашия предмет най-важния. 3? Моля! Вижте колко съм написал заглавието ти, госпожо. Поне 4 ми пишете. Значи 4 и сте най-яката госпожа ever. На дъската пред всички. Не. 3 ми пише. Да пушим после. Да пушим.